Здравейте, момчета! Здравейте! Къде се намираме, да кажем тук за хората, които ще нагледат на едно място? Така, Ромео, да давам ти думата на тебе първо да кажеш, къде се намираме в момента? Намираме се на манастира Свети Мина, Димитровград, местността Дурхана. Манастира си има своята история, още по времето на баба Василка и дядо Димитър. Дядо Димитър е прадядо на Стефан Димитров. Да се запише, защото той е голяма личност, нали? Дядо Димо, да не е дядо Димо. Димо. Дядо Димо. Да. Събитието се случва някъде към 70-та година. И двамата са сънували един и същ сън, че трябва да се съберат и тук да открият лечебната вода в манастира. И то си има своята история, но нямаме толкова време. Ние ще я качим допълнително тази история. Да. Идеята ми, Ромео, е да кажем тук, първо, аз много трудно го открих преди доста години този манастир, защото пътя не е оказан добре, не е инвестирала тук, не знам държава ли е, кой трябва да инвестира. Манастира тук първо има много стар руини от манастир Свети Мина. Баба Василка получава видението за този манастир. Давай са Свети Мина, давай къде да изкопай водата. Всъщност, аз обикалям така и търся най-силните извори. За мен лично, аз ще си кажа моето мнение като физиотерапевт, рехабилитатор. Тая вода съм е тествал. Наистина помага за много неща, за бъбреци, за жлъчка, за стомашно-чревни неща, но този извор за мен е, може би, един от най-комплексно лечебните извори и тук лично Свети Мина се е явил. Сега, това е за място за хора, които вярват в Христос. Много е важно да подчертаем това нещо. Православни, дори няма значение и католици да са, вярващи в Христос да са и да имат отношение към Бога, но мястото е много силно. Но за съжаление почти никой не знае за това място и това е много тъжно, защото да кажем тук кой го стопанисваше 20-на години, Симеончо имаше един човек, който нямаше дом, той сега е в дом за възрастни. Симеон, който го наглеждаше мястото, той живял около 20 години тук, това място го наглеждаше и Симеон, много интересно съвпадение. Рожденият му ден беше на 11 ноември, на празника на Свети Мина. Може би една странна случайност, но точно рождения му ден беше на празника на Свети Мина и Симеон се грижеше за това място и той се беше разболял от рак на червата. Знаете, имаше проблем с червата. Той направи едно гладуване и пи доста от тая вода и се изликува. Това са само факти. Кажете, този манастир от какво има нужда? Малко предистория ще кажем за нуждите. Значи, манастира започва някъде да се строи 1972 година. Тогава държавно помагали са тук от циментовия завод, са давали цементи. От отпадъците на цимента. Тук кариерата е давала камъни. Жени са участвали в строежа на първия етаж. Камъните, тежките камъни. И организатор един Минков имало е тогава. Минков, нали? И така, с общи усилия, вярващи хора, много хора са направи първият етаж, втория етаж е направен градежа от тухлите от монахинята Агнеса и Веско. Веско почина, Бог да го прости, и кофража и всичко. А третия етаж вече е наша заслуга. 76 000 тухли сме изидали. Иван Талибана, дето е погребан тук в манастира, голямо участие взе. Енчо, аз и дядо Поп. И Георги. И Георги, разбира се. И Георги, И дядо Поп носеше върта, Еню бъркаше върта, Талибана ми носеше тухли, аз зидах. Голям труд сте хвърляли, ние ще направим по някакъв начин, опитвам се едно популяризиране на това свято място и да се опитаме във времето пак да го дигнем с някакво леко спонсорство, което той ще го помисля във времето, аз ще го помисля как ще го направим. Въпросът е, че
тая светиня тук няма до тук хубав път и хората не могат да го намерят, дори да искат някой път това място и ще трябва да се намерят средства във времето, защото ви години наред, слава Богу, направили сте покрив, но от тая вода аз съм давал на мои пациенти, лично носил съм им с туби с много тежки заболявания и са получавали голяма полза от тая вода. Наистина тя е заредена с нещо. Информационния поток, който носи тая вода, носи огромна полза. Знам, че в България е пълно с лечебни извори. Наистина има, аз ги описвам някои от тях, но този конкретно аз лично го слагам и като светимина, като един от той говорят най-бързия така застъпник пред Бога. Смятам, че един от, може би за мен на върха на силата на изворите, седи най-скрит, най-непопуляризиран. И просто се радвам така да поговорим, да научат хората, нали, тия, които ще го гледат това видео, да съзнаят за това място и с Божия помощ да го помогнем пак да се въздигне това място. Точно така. Хората да се научат, да идват да се лекуват тук. Защото много повърхностно християнство имаме в България, хората не вярват на тези неща, но във водата, това е първото сътворено, дето се казва от Бога, има огромни ползи. И сега ще отидем пред извора да го погледнем. По извора и тук продължаваме. Там гледай. Да, Георги, можеш да кажеш и ти тук информацията, която имаш и пазиш. Какво да ви кажа? Той е лековито място и водата е вълшебна тук, защото просветена игуменка на Златно-Левацкия манастир Агнеса, след като преспа тук няколко месеца и се премести, докато беше тук и каза, че наистина това място има особена енергийна стойност. Свети Мина, вика, е тук в този район, той си го е избрал и който потърси неговата помощ с вяра и му помага. Точно така е. И това е енергийно място и се е присъдил на баба Василка и е казал, че искам тук да извадите вода, показал е точно място и това място водата няма да спре, по цялата земя може да спре водата, тази вода няма да свърши никога. И наистина е по-различна тази вода и съм виждал хора, където от Благоевград едно семейство, жената с тумор в главата, предстояща операция, от тази вода, като се поливала колко пъти, баба Василка е казала. И като отишла на контролен преглед вече да й правят операция, оказало, че няма тумор, че е дал. Аз съм давал на мой приятел с лаймска болест, беше закъсал много по болници, съм му носил над 10 туби такива с вода и го дигнахме на крака. Отърване няма от лаймската болест. Да. Има, с Божия помощ има. С Божия, и с антибиотици, разбира се, няма да ги отричаме антибиотиците и билките, разбира се. Да не е случайно. Водата и мястото не е случайно. И въпросът е, че трябва хората да го знаят това място и да го ползват. Да го знаят и да идват. Да, Ромео, някакъв призив така да направиш към хората. Ами хората, понеже нямат информация, чрез това видео, нека да дойдат, да проведат тук, са идвали деца, които заекват и са се оправили. Нали, едно дете беше тук зле със зрението. Колко пъти? 3 пъти. И тези строители, като наливаха вода, и те са такива, дето по цяла България обикалят, те стълбове за високо напрежение монтират. Вика, доведахме внучето и тук да напомним вода, бяха ми дошли на гости, защото те по командировка. И вика, имаше проблеми с очите, като му умихме очите, вика, и на другия ден, вика... Истината е, че в България има много лечебни извори, специално за очи, знам няколко много силни, но този е много комплексен. Този извор конкретно е много универсален извор, зато аз съм го сложил може би на първо място от тези извори, които аз изследвам и наблюдавам. И просто вижте колко е красиво тук, каква природа уникална. И слава Богу, че имало хора, които с много труд ви сте направили покрива, част от основите са изградени, надградили сте, но той е плод на колко години, Ромео? Тук са намерили основи на... Да, но колко години го обновявате? Колко години? Защото няма средства. Няма средства, инак ако има, нали, първият етаж е 1500 квадрата. Нали? Да. И навесъка стоиш 400 квадрата, така.
втория етаж 1500, третия, нали, на третия етаж ще направим голяма библиотека, ако Господ даде някой лев, нали, ако е рекал Господ. Няма никъде в Европа такава огромна библиотека, дето ще има тук. 1500 квадрата. Няма да има такава библиотека, нали? Така. Ще има килийки тук, хора, които имат проблеми с здравето, да се лекуват. Браво. Може да се отвори едно кабинетче да речем на доктор Янев, или пък ти си физиотерапевт и още едно тук бабите. Точно така, точно така. Може да се превърне в един изцелителен център, такова място, наистина има потенциал. Я да питам нещо като християни, вие вярвате ли в прераждането? Какво ви мнението? Ами виж сега, значи ще дойде ден, ще слезе Исус Христос, нали, и ще съди живи и умрели. Значи ще дойде време да възкръснем. Грешниците ще свидат в ада, а пък хубавите хора, дядо Господ ще си ги вземе там, където, нали, е хубаво, рая и така нататък. Значи, това е прераждането. Единственото прераждане е това, възкресението. Това искам да го кажа за всички, защото в България хората не четат правилно, не четат надълбоко Библията и огромен процент от българите са убедени, че има прераждане. И тая информация от хората, които са незаинтересовани, популяризираха много окултизма от далечния изток и нас наричат фанатици с теоти. Аз самия вярвах преди години доста в прераждането, просто защото гледах много филми и книги, такива езотерични бях изчел. Само че ако някой се зачете в Библията и в житията на светиите, ще разбере, че човешкият живот е уникален, живеем само веднъж и трябва да си дадем сметка и отговорност за действията. Точно така. Значи, като дойде възкресението, тогава може да се природим. Това е друго. Това е друго. Момчета, благодаря ви. Ще заснемем още малко, да сте живи и здрави и да даде Бог да се възобнови това райско място. Здравейте, приятели! Днеска сме с двама много специални човека за мене и се намираме в тая прекрасна местност, където е извора на Свети Мина. И бабо Ванка, ти си една от последните баби тук, които помнят историята за лечебните извори в района на между Хасково и Димитроград в селата. Били сте приятелки с баба Василка от село Добрич. И те моля така да споделиш малко спомени, някои неща, които си спомняш за баба Василка. Тя беше един прекрасен човек. Всички посрещаше, изпращаше и казваше така. Има хора, които идват само от любопитство, но има хора, които идват с голяма вяра и вярата лекува. Не водата лекува толкова, колкото вярата. И на всички хора отговаряше по един и същи начин. Тя беше скромна, учтива, безлива, макар че беше на възраст. Тя много знаеше как да постъпва с хората. Защото идваше някой път някои младежи такива да вземат водичка и тя като влезнеха още и тя казва, като излезнат после и вика, те само идват така, Ваня. Те не идват с вяра, тях не може да ги лекува. Но има хора, които идваха с вяра и наистина се излекуваха. Имаше една жена, която беше от Благоевград. Тя имаше тумор в главата. И няколко пъти идва, като я видяха на скенера, нямаше вече тумор, имаше рожба, момиченце и го кръсти на баба Василка и после пак идва с детето. Ето това е нейното истинско лечение. Помниш ли, когато и се явиха тримата светци, Свети Василий, Велики, Свети Йоан Златоуст, Свети Григорий Богослов, първият въпрос, който я бяха попитали преди да им дадат там да пази извора и да дава вода на хората, какво я бяха попитали тримата светци? Тя на мене само такива казваше думи, че Бяха я питали, ти имаш ли страх от Бога? Помниш ли? Така, тя никак няма да има страх от Бога, като тя по нейна причина е изкаране. Тя е настоявала тук, защото те и се явяват, че трябва тук да изкара водичка.
Не, важен е този първи въпрос, защото всъщност разговора им така започва с тримата светци. Имаш ли страх от Бога? Естествено, че отговаря, че има страх от Бога. Че всички имаме страх от Бога. Кой няма страх от Бога? А този извор на Свети Мина, кой помогна и въобще за извора има един дядо Димо, за който се знае много малко. Нека да кажем няколко приказки и за него. Кой беше дядо Димо, който й помагаше в това да открива тя изворите? Той е дядо Димо от голямо, малко Асеново. И той им помагал много и той е дядо Димитър. Двамата са изкарали извора. Той от Добрич, един е от Добрич, другия от Голямо Асеново. Комунистите доста са се страхували. Те се спъвали толкова много, че самите, но хората са били много настоятелни и ако не са били те, тя не може да изкара извора. И се заплашвали, какво не са. Помниш ли в какво видение го вижда дядо Димо след като е починал? Как го е видяла в лодката на Свети Никола в едно огромно море? Това е безкрайното. Да, и как дядо Димо и казал, че той е по водите и помага на Свети Никола вече. Много там. Нещата са много. Тук във вашия край има много лечебни извори. Има един извор, който за съжаление аз не мога да стигна до него, тъй като е в двора на една къща, която за съжаление не знам на кого е и там е, не съм сигурен, за Герана, където е извора на Свети Дух. Там не ли си влезал? Не съм влязал, защото не знам на кого е собственост. Не съм Параклиса, където там спахме на Рогоския на вечер. Той е посветен извор, пак има извор на Света Богородица. Да, е на Богородица, но имаме извор на Паисий Хилендарски. Къде? Това и аз не го знае. Там обаче той така е, той е само едно край реката. На времето има монаси тук. Като влизаш в селото, от Димитроград в дясно остава. Има една чешма и той е малко по-надолу това изворче. Наскоро с една там жена ходихме на деня на Паисий Хилендарски, ходихме на времето, но сега просто се занимари и тя обеща, че ще идем да видим покрай реката, да разровим там, да видим къде е. Просто много мъничка водичка тече така. Как си обясняваш другото, което е много важно, така от това, което аз се интересувам, хасковски минерални бани, минералната вода всъщност на Хасково може би е едно от най-лечебните в света, въпреки че не е развито толкова много като туризъм тук, но хасковски минерални води са едни от най-лечебните в света. Тя е много лечебна, но не всички могат там да отидат. Само с вяра. Който има онкологично заболяване, е изключено да иде там и сърдечно. Хубаво е да се каже за какво може, да. Да. Моят мъж беше сърдечно болен и 3 бани направи. И са фалши пък тук. Да. Да, то си има показания и противопоказания. Да, противопоказания има, да. Но иначе е много лечебна водата. Но най-напред доктора, който те изпраща, трябва, там една жена от нашите е ходила на тях, на тези бани. Тя сега е в църковното ни настоятелство и каза, че не знам колко вида изследвания са направили, за да я допуснат да отиде там. Свети Мина, знаеш ли така баба Василка, помниш ли какво беше казала, за какво помага много той, освен за нещата, за които общо хората знаят? Че помага много за хора, които пътуват по път, както Свети Никола помага по вода. Той е светец на пътуващите. И да, точно това ми каза и тя. На тия, и на тия, които са изгубили някаква вещ. Да. Аз, например, много пъти, като прочита молитвата на Свети Мина за изгубени вещи, веднага се намирам. И си намираш, че са губената вещ. Да. А ще кажеш ли 2 приказки? Имаш и тук преди много години една баба Мария и тя почина. Живееше до една църква в едно село Искра. Тая баба беше много, много чудна дарба имаше. Да кажеш 2 приказки за нея. За нея ще кажа 5 приказки, които са истина. Винаги като дойдеше баба Мария на празника, всички хора се струпваха покрай нея и да им предсказва нещо, да им каже нещо. Обаче аз никога не правях любопитство, защото
на времето един път ми казаха, че след 3 дена ще умре, от тогава нататък с такива работи не се занимавам. И баба Мария ме извика и вика така. Мой мъж беше починал преди 2 години и тя казва, твой мъж е бил болен от сърце, в момента го е болял дясния крак и от това почина. Ето това е истината, която, значи тя на всички, на мен, без да ме познава, без да знае мой мъж, тя му казва Всичко. Но тя никога не сбърка. Така, никога. Просто Значи, от Нейната Бога. дарба идваше от Бога Да. и никога не бъркаше за разлика от купищата така, гледачки, да, баячки. Врачки, които значи, за мен ще беше седат, со много грешат. ценен човек. Значи, това, което тя ми каза, просто нямам думи. И другите неща кажи за нея, които си спомняш. Тя много, тя изглежда беше по народност, не българка. Тя имаше просто странни информационни включвания. Да. Но никога не грешеше. Аз я Важно- помня, важното е, че тя казваше- ми каза неща без да знае нищичко за мене, почна да говори, но първо, преди да почне да говори, тя къщата й беше до църквата в село Искра, първо почна да се моли. Моли се и чак тогава почна да говори. Точно това го забравих, че да го кажа. Тя почна да казва първо молитви, Отче наш и други молитви. Така. И тогава И молитвите й бяха на странни такива думи, казваше. и на български казваше, и на някакъв И зато и аз мисля, че тя имаше нещо с... Чужденка. Да. Някой така твой спомен още за баба Василка, да кажеш нещо като спомен. Може да кажеш друго тогава. Ти си имала много сериозен здравословен проблем и теб докторите са те били отписали. Искаш ли да кажеш 2 думи, какво се случи? Като всяка жена, аз си претърпяла много операции. 74-та и 75-та година на 2 гърди и след цели 30 години съм оперирана гинекологично. И Бяха отписали? Отписали ме бяха, защото в момента ми бяха сложили голяма опойка и съм била на върха на така и така. Кое те спаси? Бог. Аз преди да се събудя, вече от сутринта от 8 часа до вечерта до 5 часа, вече те ме бяха отписали и аз виждам едно голямо червено кълбо и казвам Господи. И тогава сестрата се наведе над мене и вика и каза на дъщерята да дойде да ме види. Че бях отписана по този повод. Но ти служиш А на Бога. душата ти отиде ли и се върна? Кой Отиде ли в отвъдното? Предполагам, че е била там. Но ти от този ден нататък ходиш и биш камбаната в селото. Не чак от този ден, малко по-късно. От как се върнах вече на такава. Аз си ходих редовно на черквата и в Димитровград и съм си почитател на черквата. На Господ ме е спасявал, за да бъда на тая възраст още здрава, да мога да работя и всичките ми се чудят. Нали, вече куцам, ама... Държиш фронта. Да. Помниш ли, че тук имаше един човек, един Симеончо, той беше се разболял, тук бездомник беше и живееше и поддържаше тук около чешмата и около манастира. Много интересно, той е живял 20 години тук. Симеон е бил роден на 11 ноември, на празника на Свети Мина. Човека, който е роден на празника на Свети Мина, е живял 20 години тук да поддържа. Тук в местността наблизо е и първия манастир, православен. Да. И бяхме него най-вече има предвид. Свети Атанасий манастира. Да. Съм един от най-великите светци, Свети Атанасий е дошъл тук и е основал един манастир. Това означава, че това място е много важно. Много важно за Бога. Ние ще разкажем нещо, което се крие и ще споделим една голяма мистика, която не знаем защо не се казва. Конкретно защо е дошъл тук Свети Атанасий. Да, това не трябва сега да го казваме. Сега, да. Но баба Васка каза нещо много важно. Хора само с искрена вяра могат да имат полза от този извор. Само с искрена
вяра в Бога. И аз го потвърждавам. И това е една велика истина. Тя е основата на това учение, което ние открихме в писанията на светите отци на православната църква, които дават препоръки към вярващите, какво да направят, за да спасат душите си, когато душата им отиде в отвъдното. Никак не е просто тая борба. Това е борба с вътрешния човек. Както има дълбока държава в политиката, всички говорят дълбока държава, така има баба Ванка дълбока има вътре и тя се бори с този дълбок човек, който е грешник. Да го очисти, да премахне греховете си. Но как става това? Ето в тези три книги, които ние извлекохме от писанията на светите отци на православната църква и ще ги разпространиме тук. И на баба Ванка ще дадем, и на другите. Да четат какво трябва да направят, за да спасат душите си. Има ли нещо по-важно от това? Няма по-важно. Това е най-важно. Най-важното е душата. И всичко започва от искрена вяра в Бога. А тя предполага страх от Бога. Казва се богобоязън. И в един от псалмите и в притчи, последната притча казва: мъдростта на човека започва от страха на Бога. Никой не може да бъде мъдър, така че да изкове своята вяра, да се спаси, да се очисти от греховете, ако няма страх от Бога. Всяка една мъдрост, всяка човешка мъдрост започва със страхът от Бога. Академик Палюшев, да кажеш канала, в който хората могат да видят нещата, за които и да чуят нещата, за които говориш. YouTube, фундаменти на истината. Благодаря ти. Сега ще ви покажа нещо много интересно. Погледнете сега тук. Там свети мина, един от тези свети мина. Ето от тия 4 свети. Гълъбчето на кръста, там са си направили гнездо, лястовичките. Точно на гълъба са избрали да направят птиците гнездо. Аз ви благодаря.